Здравейте, приятели! В този клип от екипа на IoT Vision ще ви покажем как се активират известия и push нотификации при засичане на движение на записващо устройство HiLook. Като за начало влизаме в менюто с настройките на рекордера. От тук избираме опцията събитие и вече сме в менюто за настройка на движение. Активираме опцията за детекция на движение и по желание можем да изберем дали искаме да засича само движение на човек или на автомобили. В моя случай оставям засичане на цялостно движение на картината. От тук избираме действие за свързване. Това меню е с опциите за това на къде да бъде изпратена нотификацията при засичане на събитието. Като имаме изкачващ прозорец, звукова аларма, изпращане на имейл и уведомяване на център за наблюдение, което ни интересува нас. Избираме го и запазваме настройката с бутона Следва. Готови сме с DVR-а и можем да се пренесем към телефона. Вече в приложението избираме настройките на устройството и трябва да се уверим, че опцията Notifications е зададена последния начин. И вече сме готови. Устройството отчита движение от въпросната камера и изпраща известие към мобилното устройство, когато има такова. Това беше всичко от нас за това видео. Ако уроците ви допадат, се абонирайте, за да сте в течение. IoT Vision е вносител и дистрибутор на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите. А за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия.